Но сега минаваме към един филм, към едно заглавие, което в голяма степен е свързано и с този предишен репортаж, пък и с постановката на Теди Москов. Зверът е още жив. Снощи имах възможност да го гледам този филм в така наречения финално основната програма на София Филм Фест. Забележете, в бившия партиен дом. Едно място, където не всеки от вас е влизал. Аз лично влязох за първи път. И то по този прекрасен повод. Казвам добро утро на двете авторки на филма, Мина Милева и Весела Казакова. Добро утро. Добро утро. Зверът е още жив. Така първоначално си помислих, че става въпрос, т.е. някак си самата тематика на филма ме насочи към един определен звяр, който все още е жив и е между нас наистина. Но когато тръгна филма, разбрах, че звяр е наречена и разработката срещу вашия задочен персонаж във филма. Как стигнахте въобще до това досие, до този звяр и какъв е този звяр, да кажем сега? Това е много интересно, защото когато започнахме да правим филма, той беше с работното заглавие Звяр. Да. И когато вече започнахме и ресърча, и отидохме в комисия по досиетата, извадихме досието на проучването. Да. Благодаря, благодаря. Когато започнахме работата и разглеждането на тези документи, с голяма изненада разбрахме, че горянската група от Пазарджишки район е била под разработка Звяр. Те са няколко разработки. Да. И това всъщност беше и най-голямата ни изненада. Ние не искахме да го казваме това и искаме да остане като, понеже го поставихте под въпрос. Не. В крайна сметка, наистина, една система, когато ти се опълчиш срещу нея, тя те нарича по някакъв начин. В случая тази горянска група са под разработка Звяр, както ние, излизайки на улицата 2013-та, бяхме под разработка Червей. Червей, да. Бе, това е хубаво. Между звяр и черви, аз както че ли сме деградирали. Нека си по-достойна да си звяр, отколкото някакъв си черви. Мина, от твоя страна, ти как стигна до това? Но действително, първоначалната идея беше да се заложи, че звяра, тази система, в която сме живяли вече и ние доста години, все още е тук и няма сякаш никога да си отиде. Но усетихме, че ни трябва личния, персоналния момент и затова с това досие се облегнахме. Добре, тук има едно много особено нещо, защото някакси нещата са двойствено. От една страна, тъй като вече този човек е разработен като звяра, той е останал жив, т.е. неговата идея в този задочен диалог между него и персонажа на Весела Казакова. От друга страна, виждаме, че системата също зверската система и тя още е жива. Нещо повече, вие не се свините да покажете хората с физиономията им и с имената им. Пеевски се е Пеевски, Станишев се е Станишев. Всички тези персонажи присъстват със своето слово, със своето излъчване, със своята телесност при вас. Да. Някой каза какъв филм е това, дето всякакви такива лица са в него. Няма никаква художественост, нали? Те ги гледаме по телевизия. Има някаква... Ние се радваме, че така имахме дързостта да ги сложим точно по този начин. Например, като гледахме сцени от парламента, то решихме, че всъщност наистина във филма много добре се развива тази тема. Какво става в парламента и как се решават? Как се стига до това? Ще се обучаваме ли за престъпленията на комунизма? Ще разкрием ли нашата история? Няма ли да разкрием? Ще направим илустрация? Няма ли да направим? Всички тези въпроси, които се дискутират в парламента, за нас са много любопитни и според нас това беше много важно да бъде включено във филма. И така, те са едни доста укарикатурени образи в парламента, но мислим, че по този начин точно така трябва да се отнесем с тях, защото те ни направиха на маймуни последните години, защото в крайна сметка ние сме последната страна, която от източния блок, която не е
разрешила много от тези проблеми. Като... А сме първата страна, което също се разбира във вашия филм, сме първата страна от Източна Европа, в която има сериозна антикомунистическа съпротива и то въоръжена. Става просто именно за това горянско движение. И това е голяма гордост за нас, да. Някак си повдига националния дух, защото това е наистина един феномен, за който все още много дори българи не знаят горянско движение. А камо ли в чужбина, понеже сме ходили да представяме филма и навън. И срещнахме много голяма опозиция от чехи, от германците са първи, 53-та, унгарците, те са велики, нали? Ние викаме, не бе, чакайте, тук има едно горянско движение. А, няма такива работи, нали? Но то е, понеже е разпространено и е сред в много малки групи, които лесно ги кодира ДС, не е така масово като унгарския. Да, тоест не е концентрирано на едно място. Проблема е, че и германските, и унгарските, и чешките събития бяха в градовете, в столицата. А, точно така. Да. Тук те бяха в планината, където отива българина традиционно, когато не е доволен. Това е проблема. И освен това е и най-дългото движение, защото тези събития и в Унгария, и в Чехия, те са били... Те са били по няколко дни, да. А нашето трае 8 години. Това е точно така и разправата обаче е брутална. Това е факт. Тези, които не са избити, са изпратени в Белене. Там наистина е безпардонно. Включително това се отразява и на семействата им, поколение на тата, което всъщност също се споменава и във вашия филм. Обаче това, което на мен пък ми беше най-интересно, тъй като за горянско движение знам много. Това, което вече ме впечатли, бяха форумите, които сте снимали в Лондон. Там имаше един леко шизоиден хърватски професор философия. Словенец, да. Един особен комунист. Хората, които защитават тази идея там. Имахте интервюта с Сириза в Гърция, това е в Лондон, тази конференция. Да. И там имаше една мисъл на персонажа на Весела, която казва, ето, обикалям широкия свят и недоумявам как може тази идея да е толкова силна още там. Как може? Как се го обяснявате? Вие общувахте с тези хора, видяхте ги наживо, видяха Весела с едно малко микрофонче, но всякъде седеше отдолу. Ами това е главната мотивация на филма. Да. Защото факт е, че те не са го живели. И... Ама не, този господин от... Слабо Жижек, той е изключително, той е като рок-звезда. Той като се появи в Лондон, се стичат огромни тълпи, все едно е Дейвид Бауи, нали? Да. Просто ние така решихме, че нещо не разбираме. Но той действително е много интелигентен марксист от нов тип. И неговата игра ние от няколко години го следим и може би във филма не му е дадено достатъчно. Нали, поле за изява, но то ако му се даде, той става главен герой. Нали? Това е проблема, да. Тоест, във филма не видях да спорите с тях, вие само им давате думата. Предполагам, че разговорът е продължил. С британския министър Тони Бен, който е голям също легендарен герой на социализма и го питаме, добре, да, този социализма не се получи. Той каза, получи се в нашата здравна система. Да, ама нали, това е само частичен добър пример. Да. Те сега са под заплаха също, така че всяка форма на социализъм бива... Имахме много голяма съпротива навън срещу това да плюем социализма. Да. И срещнахме, ставаха големи дебати на всяка. Иска да правим така. Значи най-пред да уточним терминологията. Това, което вчера изгледах в рамките на час и половина някъде, ако не се лъжа, аз не видях плюене, както ти го нарече. Да. Аз видях поглед. Радвам поглед се. И във варианта, дори на момента недостатъчно силна критика. Щеше ми се да натиснете педала още нали? Повече. Точно така. Да. Тоест срещу западните социалисти. Да. Или демагозите от Сириза, няма какво да се говорим. Надявам се по някакъв начин чрез този филм ще видим реакциите как ще бъдат навън. До сега са доста крайни и много опозиционни. Но мислим си, че все пак те, запознавайки се с нашото минало или поне, ако може да ги трогна по някакъв начин, може би ще се замисля за някакви неща. Много е... Не, тук проблема беше следния. Въпросът е следния. Действително има голяма заплаха в корпоративния капитализъм, която глобално, нали, виждаме как полюсите, както и Теди говори преди малко, Русия и Америка, нали, много добре е ясно какво се случва и те казват, единствената надежда, която ни остана, вие сега искате да унищожите Сириса и, нали, те гледаха на това явление като доста положително и обнадеждаващо явление в Гърция, което беше и действително има такава нотка.
И понеже като се представя като проект, те не го гледат в цялата му пълнота и как ще бъде направено. И си представяха някакви страшни неща, че ще правим с Весела и ще плюем и така. Още не са го гледали като цяло. Да, нека да го гледат. Между другото, трябва да отбележа тук, че Българска национална телевизия е подпомогнала тази ваша продукция. Много архивни кадри, мисля, че ползвате, които са притежание на БНТ също. Изключително сме благодарни. Да, много, много беше важно Българска национална телевизия да бъде участник в този филм, защото всъщност архивите от парламента, архивите от протестите, и съвсем и още много-много архиви от 89-та и така нататък са от Българска национална телевизия. По друг начин ние няма как да се доберем до това. Да. Освен това, Българска национална телевизия участва и с техника. Осигуриха ни да отидем да снимаме в Белене и така нататък. И участват и с промоция на филма, така че като тръгне вече да се разпространява филма, което е тепърва нашата задача, имаме и тяхната ръка, вашата ръка за медийно участие. Да, виждам, че сте с фанелки от филма. Ето, един приятел ни ги направи, ни ги подари. Трябва на всяка цена да споменем също така и една прекрасна анимация, която се появява и играе много важна роля в повествованието. Че е дала? Моя, мерси, тя малко не е довършена, ама. Много. Може би точно така стои още по-силно и по-добре стои в някои отношения. Добре, не мога, изкушавам се да ви задам и следния въпрос, защото да, може би думата дръзнахте до някъде е най-точна, тъй като действително и физиономиите, и личностите, и мутрите, които тук и сега са силни на деня, от Ирина Бокова до Паевски, всички тези персонажи присъстват във вашия филм. По един или друг начин и с репликите си и телесно присъстват във филма. Има ли страх във вас? Не. Абе, честно казано, след Чичо Тони бих така... Радвам се, че... Се появи като реплика вчера. Все пак не забравяйте, че при Бокова нещата са доста сериозни и тя е добре подплатена финансово, така че дори вашите адвокати да са толкова добри, не се знае какво може да направят. Със сигурност това ще създаде проблем за излъчване. Така поне си мислим. Но в крайна сметка искали сме да го кажем и го казваме. Не можем да се спрем, след като нас това нещо не ни харесва. Слава Богу, има YouTube. Да, на днешно време, когато един филм не се излъчва от национални медии или от другата или бива. Все пак в този филм, макар че видях, че всички сте се спретнали, сте си и оператори на тази продукция. Все пак в този филм са вкарани средства. Логично да очаквате и някаква възвръщаемост поне на нула. Да не говорим за печалба. Така че това е... Между другото да кажем, предполагам, че вече много зрители са заинтригувани този филм. На 29-ти могат да го видят. Има още една прожекция. Така ли? В Червената къща от 7 часа на 29-ти. И втора прожекция към София Филм Фест. Да, с дискусия. Казва, че ще бъде и с дискусия, да, което е страхотно, е защото ще можем да говорим за всички тези теми. Мисля, че всъщност хубавото е на филма, че той не е дискусионен, той е емоционален и вие много добре го видяхте. Той влияе емоционално и не е толкова страшен, колкото изглежда като заглавие. Не, за мен е важен точно защото е полемичен, защото поставя въпросите. В крайна сметка всеки сам си прави. Аз съм сигурен, понеже имаше с нощ на прожекцията, имаше хора, които си тръгнаха. Те очевидно не са били съгласни с тези по един и друг начин, в което няма нищо лошо, в крайна сметка. Те ни предупредиха тези, които ще си тръгнат, защото са на други събития в София Филм Фест. Предполагаме, че има и такива случаи. Възможно и това така, да бъде. Че... Но пък другото, аз което... не се притеснявам. Да, другото, което ми направи страхотно впечатление, че накрая наистина публиката стане на крака, което ви ръкопляска и станаха на крака, не защото някой ги буташе. Ги стояваше, защото знаем в тези зали едно време как се е ставало на крака. И френетично се е ръкопляскало 15 минути. Чудесно хрумване, между другото, че направихте точно в този салон, в бившия партиен дом. Ето аз иначе не бях ходил. Попаднах благодаря. Много красива зала, нали? Да. Вчера чухме, че тази зала вече няма да функционира като зала. Да. И че скоро ще бъде превърната в пленарна зала. Ага. Което е страхотно, че вчера имахме шанса и всички тези хора, които бяха на премиерата,
че успяхме да усетим... Ние си представихме какъв архитектурен ужас може да и се случи на тази зала, но се надяваме да не се... Добре, благодаря ви, много успех на този наистина много интересен филм. Тези от вас, които не са го видели с нощи, както разбрахте, 29-ти червената къща, оттам нататък, каквото Сабе покажа. Или по екраните, или по телевизията, ще видим как ще стане. Ние ще следим какво се случва.